украинские, американские, вы видите, здравейте, сега ще се учим да рисуваме. Ще правим русалка. Направете полукръг и шия. Така. После направете кръста. После направете така, така, направете така, после така. Което ще продължи до края на месец април. Заради раздвижването на военната сила и техника в Жълто море, Северна Корея се обърна към... После така и така, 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 после така, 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 после направете опашката. После направете и петката на опашката. Така. Така. После направете пъпчето. После ръцете. Така. Така. Направете. Чакайте. После учите. Така. Нью-Йорк беше избран за сцена на оригиналната презентация на новия модел смартфон на китайската компания за потребителска електроника Samsung. Galaxy S4 с огромен дисплей и жестов контрол. Свойства, които го правят конкурентен на iPhone 5 на Apple. Двата технологични гиганта водят съдебни спорове на няколко континента. После вещичката. И всяко действие. После. Страна предизвиква още едно око. И потребителите. Някои от най-полезните функции на новия умен телефон. Ето така. Спирането на видеоклипове става посредством движението на погледа към екрана. Прехвърляне от музикални файлове към снимки става смакване на ръката. Успехът или провалът на новия флагман от серията S ще бъде със съдбоносно значение за най-големия производител на смартфони в света. Направете. После другата ви после ето така. Следващото видео е за дата настроение. После така. Американски производител на бельо представи новата си колекция бански костюми. За сцена на действието на шамбранда. Така. Ангелис, а моделите са толкова известни манекенки. И косата. Ангели по бански, но не безплътни небесни създания, а жени от плът и кръв. И то от най-красивите на планетата. Така. Кандис Аслон Пол, Кадия Клос и Александр Амброзио позираха към басейн в Лос-Анджелес, демонстрирайки различни стилове, форми и цветове бански костюми за летния сезон на реномирана американска марка за бельо. Да ядеш по-малко и по природосъобразна храна е начинът да се чувстваш прекрасно на плажа, да си лека и ефирна, да не усещаш тежест, когато си по вански. Предпочитам лосьон за бронзо за гар на тялото, който ми помага да добия нужния тон. Ето така. Линията бански костюми е вдъхновена от стила на старите кинокони. После направете носа и устата. Като допълващи аксесуари, дамите могат да избират от серия лосиони, влажни кремове и масла. После за слънчево изгаряне. Може да напишете линк, ако искате. Така, с дебели букви може.
Служебният кабинет няма да прави ревизия на кабинета Борисов и няма да сменя заместник министър. Ясно на съвместната пресконференция между премиера Марин Райков и председателя на БСП Сергей Станишев. Обстановката в страната се нормализира след ураганите в четвъртък. Най-тежко остава положението в Габрово. Папа Франциск отруби Сикстинската капела. Сега може да го очертаете с писец, може и други неща. Сега аз ще го очертая с писец. Така. Го очертайте. Откъдето искате, започвайте. Трудно уринирах. Ходя до туалетната чета. Бях напрегнат. Не притеснявам. Ето така вързалките. Имам редовно простамол уно. Научни изследвания потвърждават, че една капсула простамол уно дневно. Просто го очертавате. Улеснява и облегчава уринирането. Позволява поддържане на сексуалната. Няма нищо трудно. Просто бъди мъж. Лекарствен продукт за мъже с екстракт от селенова пепец. Преди употреба, прочетете листовката. Ето така. После пак вързалките. Ето така кръста. И ръчичките. Ето така. Пусничките. Мъслето и очичките. Така. Ето така. Така. Панделката.